Айде дойде и времето, ето и нещо да го вкараме, ето и нещо. Ко стана? Вари. Всичко точно. Проверих дали има масло в скоростната кутия. Липсваше 300-400 грама, които да кажем, нали, са достатъчно да прави проблеми. Вкарахме ги. Никакъв резултат нямаше. Покарах я и установих грешки. Да, с обедето също ми изкара грешка. И поведението на самата скоростна кутия ма доведе до това, че трябва да сменя, как се казва? Фрикционните дискове? Съединители? Не знам как му викат. Ама май фрикционни дискове. Доста парички, вече фърлих. И не ми са фърлящи. Зато и намерих тъс. Не е същата, нали, на вид. И вътре е същата, но софтуер е друг. Какво ще направим ние? Ами, ще сложим тъс и ще вземем тунъс. И ще адаптирам, надявам се. Мисля, би трябвало. Да, и то с томбурлук, и той е за смяна, защото не ми поддържа едни и същи обороти. На една скорост, поддържана от мене, 70-89 км в час, оборотите ми се движат нагоре-надолу, като на дядото й. На дядо ми Маркуча много дълъг е. Нито пък тресе, нито да малашка. Поддържаме ни километри, оборотите, хала. Обаче имам преди това един проблем. Как да вкарам и да повдигна туйня? Сам няма как да стане. И зато и първо трябва да видя някакво приспособение. С крик. Да мога да я хвърлям нагоре-надолу, да я движа наляво-надясно. Вече първо да измислим приспособението и после ще видим пак. Ай! И както казах, измисля някакво приспособение да мога да дигнем тази кутия. Ползвам този крик и ще сложа ето това нещо от един стол. Го набучайте. Ай, така. Хоп! Найс. И ще се срежи тук, да не е толкова свърчащо и се надявам, стои нещо. Този хеликоптер да мога да кача това нещо. Малко ми играе. Тук нека да играе. Този хеликоптер, чуя се да са качели на него. Взема са люмбурна, ма ще пробвам. Хеликоптер! Стане? Става, бе. Сега въпроса как да я дигна върху крика. Намерих начин как да дигна тази кутийка. Тук изфабрикирах едно и такос. Железа тук заварих. Той нещо влиза в крика вътре. И става като хидравлична масичка. Е така и дига. Пробвах, върши работа, карах я под колата до къде трябва, влиза, не дига точно на колкото ми трябва, толкова високо, но имам друга идея. Ще я дигна до едно положение, после ще вкарам тези крака, ще я сложа върху тези крака и ще сложа после хеликоптера. Хеликоптера ще дигни по-нататък. И така, вече сме готови да почваме. Така че, почваме. Почнахме. Махнах няколко железа. Махнаха и тези железа тук. Деца прегради. Обаче и там трябва да махна и катализатора, защото той ми пречи и трябва да го освободя чак от тук. Ама ич не ми се ще. Ама няма начин. Сега да изкараме оно изботве там. Ето ги виждате. Катализатора да се отдели. Един. Другия два там, долу третия. Да. Сега почваме кърданя. Гол съм! Добре, айде, влизай. Том си ти. Как? Ще трябва да махнем. Почваме с и тези тръбички. Маслото, дето излиза тук, те неща. Аз такова нещо не съм виждал. И го прочутото масло. И... Какво да кажа? За смяна си.
Там полоските. Как се стигнава? Ай, ко направих аз, бе? Което изтягане, бе? И така. Мама му да е вас. Съм много силен. Аз съм здрав. Ко беше там? Аз съм здрав, млад, чурав и силен. Айде, плюс последния болт. Така свободно. Стана от тази страна катализатора трябва да изкарам. Трябва да го изкарам отгоре. Или да махна той. И тогава да го махна. В принцип го изкарах отгоре. Пак мога го изкарам в момента. Ама... мога ми високо там да се качвам нагоре-надолу. Нагоре-надолу. Его, това как се казва, катализатора, откачваме тук. И много ги мразя тия щипки, бе. Те ма кара да слизам, за да взема вътре куката. Голям инструмент. Голям инструмент. Така. Да го постегнем малко. Сега с голямото ги дори. Така. Тито и катализатора. Отес, един, както виждате там горе два. След като махнахме носача, време за тампона. Ево катализатора. Тук има един кабеляци. Това е за компютъра на... Друго на съвадил тук няма. Ей, ще ми падни на глъта ти. Ау, за малко да ме охапи. За 2 грама, гледай се. Его първия. Втория болт. Ей! Кажи здрасти. Кой нас включи? Ти баш правиш? Включи да дойдеш. Ей, само кажи.
Така, готови сме. Фактически тази кутия държи само тези три. Отпусна. И... Пада! Ето на краката ми! Ще пъти! Иди да падаш, моля се. Трябва ми помощ! Добре, камера отзад! Чакай! Стой! Види, изкарах. И не знам дали мога да сложа тос на тъското. А това беше за днеска. Види, да проверя дали мога да сложа тос маховник на тос. Смяна на електрониката, мегатрониката, адаптирани и тъй. Иска виждам, той масло никога не е сменено. Той не знам дали ще го изкарам. Ама ще видим. Ай, отвори се. И хоп. Какво ще кажете? Нали е сменено? Мирише. Ето е една другата, която е на 300 000 км и... не изглежда по същия начин. Мириса е същия. Взех проби от двете скоростни кутии. Тази е на почти 500 000 км и никога не е сменено масло. Тази на 300 000 км. Не знам дали е сменено, но това масло се движи малко по-бавно от това, което ме довежда до това, че това е сменено. А това тук не е сменено никога. Ууу! Те пълни, бе. След като изкарах филтъра, го гледам вътре, той не е много красив, а и лошото, че ми остана и уплътнението вътре. Вижда ли се? След като изкарам кабела, дойде време за другата кутия и отваряме. Тъй, освободихме кабела така, този болт ми остана. Ами, ето къде. Фактически тъс. Като я гледам и не е баш като моята. Така. Какво ще прикажеш, моята оставаш такъв отпечатък. Така че, ги и двете. Една до друга. Ами така. Ще ми намахаме болтовете, разбира се. Хоп. Той трябва да се изкара, няма как. След като е обърнети. Малко зор излиза, ама с една отвер... Тук не. Тук мога да го повдигнете, тъй да излиза от това чокче. Тук се свързват соленоидите. Всеки соленоид се свързва с дадената си матракука. Така, преди да изкарате който и да е соленоид, добре да ги маркирате, да не ги бъркате. Първо дай да измерим. Преди да измерим, да ви кажа само, че този тест, който ще направя, не му се доверяйте на 100%, защото, както казах преди малко, кутията в момента няма масло, студена е и ще покаже еди какви са данни, но когато е вътре работи и маслото е топло,
Тези работи ще показват други данни. Така че това е един тест, в който, да кажем, един соленоид е напълно счупен. Добре, нека да сменим на 200. Беки покажеш друго нещо. Не мога да се бъркам. Намерих скалата. Значи ще слага тия на 200 ома. Първия ми ще ми покаже 5,8, 5,7. Търсим нещо различно. Въпреки че тази е кутията, която купих, трябва да е всичко е окей. Ето тук ми показа 10,6. Ама то се черния. Тъй че добре. Да кажем, че е добре. Добре, кой е този подред? Четвърти. Нажаваме на пети. Добре. Добре, всичките ми показват едно и също. Долу-горе. Единствено този черния. Да кажем, че той е различен. Той беше за... Какво беше той? Той мисля, че контролира цялото налягане в кутията. Да е едно и също в цялата кутия. Не съм сигурен. Мога да се бъркам. Тук вече казвам, че не ги знам точно всичките за коя функция. Казах, преди да почнете да вадите, паралете им по едни номера. Аз ги номерирах и тъй. Ето е 7, ето едно и черното по средата. Тук си го маркирах тъй. Всеки, който както прецени, тъй да си го прави. Още не мога да ги скараме. Има още малко. 10, 20, 30, 50 болта. Ете са. Айде и тук по едни номерца. Както казах, аз тук не ми трябват всички. Трябват ми този. Някой от този. Ще ги видя. Защото не ги знам. Това не се номерира, така да знаете. Това не се номерират. Те се водят EDS1, EDS2, 5, 6, нещо от сорта. Сега, вадим болтовете. Тъй, махаме последния болт. Повдигаме той нящо. В момента да видя аз кой ми трябва. Трябва да сменя ето този соленоид за трета и четвърта скорост, която при мен тя ми прави проблем. Тъй, вадим. Така. Виждате го. Искам да видя на моята кутия как са. Да видим и другата. Тъй, дай да видим. Дай да видим тез какво маркирва така. Добре, ето се дефектния при мен уж и той е добре. Както виждате, да не се доверявате на той. Той като е топа мога да маркирва друго. Добре, сега ще отворим и да видим в какво състояние е този. И часът на истината. Аз в предишното видео казах, че мисля, че не е той, че са пакетите на съединителите, ама не знам, нещо. Викам да вържа попа, докато се ме отворил, после пак ли ще отварям? Трябва да... И... Ако има отайка, има. Или няма. В момент да видя аз първо. Аз ще видя първо. Няма, бе. Както казах, аз съмнявам, че са пакетите. Но той му няма нищо. Не знам, да го сменям, да не го сменям. Друго, не дейте да чистите с каквото ви падне. Чистете с такос спрейове за електрически компоненти. Какво ще излезе тук? Добре си, бе. Аз като гледам, добре си. Така. Смених соленоида, смених го, изчистих, монтирах. Тук оплътненията, мястото където ти е оплътнението. Трябва да изчистим тавата. Магнитите се махат и се чистят най-идеално. Мога да поръчат и чисто нови. Който има пари, поръчва. Който няма, чисти. Искам да покажа защо е хубаво да сменяте целия картер. Ето, едната от причините. Виждате ли как са люшчи? Ето тук пак. Колко да не, това е лошо. Много лошо. Казах, аз ще пробвам какъв резултат ще имам. След това вече ще сменям и ще правим оплътнения какво трябва. Тъй, магнитите на 100% няма да ги изчистите. Все ще останат някоя частица. Зато и са купуват нови, ама... така. И така. Вижте какво ще чак да забравя. Много важно. Ето и оплътнени. Не само, че не допуска да влезе масло където не трябва, да вари масло където не трябва, но и също да оплътни мегатрониката да се напълни с въздух. В смисъл да е постоянно пълна с масло. И добре да се смени. И друго да ви кажа. Това дед го правя аз, в момента го правя, защото вече не ми се влага толкова с пари в тази кола. Това беше като един проект и казах си защо не. Всеки взема решението си за колата си, какво да я прави. В принцип това се праща за измиване. Тези соленоиди всичките се сменят, защото се отвърва от така степен. Сменят с всяка вид оплътнения, масла, филтри и така нататък. Но, това е мое решение, аз го правя по този начин. Няма да загубя кой знае какво. Загубих вече малко парички.
не смятам вече да влагам. Тъй, че се надявам това да ми примахне проблема от трета и четвърта скорост. Това е за сега. Ще се видим чак на адаптирането. Ай! И вкарахме няколко литра в кутията. Сега е време да измерим точно дали е достатъчно. Не е достатъчно, защото не влезе толкова колко трябва. Та в момента ще изтрия грешките в кутията, защото нали сменихме кутията и дава грешки. Цялата светна там позиции на кутията, светна, предна, при паркинг, RN, D, всичките там. И в момента ще изтрия всички грешки. Ще я запаля, ще дигна температурата между 35-45 градуса. Ще проверя нивото на маслото и ще пробвам да адаптирам. Ето и чаках. Изчакам още малко да изтече, защото бая имам двете къси. Изчакам още малко да се оттече, ще я затворя. Ще почна с адаптацията. Тъй, първа стъпка, резет на цялата кутия. Ще я резкаме. Его е тук, който разбира, ще който не разбира, привеждам. Резет. Тъй, рестартирам я напълно. Сега излиза от фабрика. Готово. Втора стъпка, трябва ни масото сега между 60 и 90 градуса. Имаме го. Имаме 69. Вижда ли са? Ще е обратното. Както и да е. Сега трябва да държа на всички скорости по 30 секунди. Почваме. Първо от P на R 10 секунди. 1, 2, 3, 10. После от R на N на неутрална 3 секунди. 1, 3. Тук 10 секунди. 1, 2, 3, 10. Сега назаде. 3 секунди. 10 секунди. Да знаете, спирачката се държи и удря. Чувстват се едни удари, което е нормално. И го правим 5 пътя. Ай, това беше един. Днеска ще караме. Ще адаптираме на път. Адаптирах на място, сега беше късно, адаптираме на път. Няма да мога да снимам много, защото ще карам, ама ще ви показвам. Започваме с първа степен. Ще караме бавно, с 10 до 20% газ на педала. Ще спираме плавно, ще оставим сама да си вкарва скоростите полека. После малко по-бързо каране и накрая нормално каране и се надявам всичко да е окей. Ай! Стискам си палци, защото ви няма го направите. Ай! В момента сме на 6-та. Много зоря вкара. В смисъл, дигаш и качваш обороти. Ама вкара я. За сега върви окей. В момента спрях, защото в момента съм на 67. В момента имам 67 км карани. Все още не мога да започна с пълната адаптация на колата. Трябва ми между близо 70 до 90 градуса на кутията, вънка е студено и още не се адаптира. Не съм специалист. За сега при мен работи това. Карам я, нямам проблеми, нито лопа, нито трака, оборотите ми на 6-та малко играят. Адаптацията в момента ще стане 70 градуса нагоре. Масото трябва да е загрято, тя още не може да загрее, вънка е студено. Така, искам да кажа само, ако на някой тази информация му послужи, да не си мисли, че с 30, 40, 50 км готов, не стана, майната му, не става. Не, то иска карани, особено ако е студено, иска карани. Повече от 100 да не дигате никакво агресивно каране, много нежно натискане на педала, прехвърля всичките скорости сама. След като дигне тези градуси, в момента иска каране. Ето, 71 градуса. Вече трябва да обядвам. Цял ден се занимавам с нея. Не мога да си намеря място студено, ама намерих тактиката. Трябва ви едно кратко разстояние от точка А до точка Б да вкараш 6 скорости и те ще загрее по-добре, отколко да я карате само направо. Аз направих грешка от начало, не ставаше. Сега се мъча. Ще се мъча да ви покажа какво правя. Тъй, наде, гледаме да ни се прибием някакси, че не съм само аз на пътя. Тъй, втора, полека, трета. Четвърта.
Пета. Айде. Шеста. Държите малко на шеста, почваме да спадаме. Лека по лека да ги вкарва надолу всичките. И напълно спиране. И това правя аз, за сега ми работи. Единственото имам едно играние на оборотите на 7-8, когато съм на 5 или на 6, мъче да вкара от 5-6, имам едни играни на оборотите, само като държа 70-80 км в час, ама той го имах и преди, защото не съм сменил конвертора. И ме съмнява, че е от него, или може би да иска малко масло, което мисля, че е от конвертора, ама в моя случай мисля, че е от там. Но такова скаране, както я карам, сега никога не съм я карал, тъй че така степен да стигна да си я карам, берекет версия. Имам вече 120 км на въртяне, които до сега тъскова една година повече от 10 км не съм я карал. И за мен е доволно. Тя при вас, ако ще сменяте всичко, ева. Аз в момента нища. Те всички се събраха днеска с сменя. Той го правите 3-4-5 минути пътя. По 10-20 минути трябва да се направи. С добре загрята кутия. Не е студено. И така. Не знам, може с смяна, защото аз не съм сменил цялото мясо. Не го препоръчвам при кутия, която не е сменена никога маслото, да сменят и маслото, цялото масло. Аз долях и ще сменям постепенно, че с смяна на масло и още малко каране би трябвало да се оправи напълно. В момента колата е, как да го кажа, напреди да я оценя от 0 до 10, напреди беше 1.3. Даже 2, защото виригата тропаше, направих я. Скоростта, ако ти я зле, направих я. В момента я давам на тъс кола, нали, като махнем другите забележки. Смяна на масло и още малко каране, надявам се да се подобри. Така че ви казвам до скоро виждане, ще се виждаме пак в други видеа. В момента ме чака друга кола в гаража и ще се видим там. До скоро виждане!